подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. В предаването има продуктово позициониране. Здравейте, уважаеми зрители! Много футбол предложи на любителите на спорта от минаващата седмица. Двубоите за Купата на България и тези от Първа професионална лига предизвикаха много коментари. Затова и по-голямата част от предаването ще бъде заета с най-популярния спорт. Ето кои са темите в днешния епизод. Дунав Русе се класира за Купата на България след успех над септември в София. Черноморе изхвърли Левски от същия турнир след драма на стадион Георги Аспарухов. Отзиви след срещите Дунав Лудогорец и ЦСКА Локомотив Пловдив. Вратарят на драконите Мартин Луков пред трансфер в Левски. Какво мисли футболиста за интереса от страна на сините? Ферарио Спасов по Ебероя. Ще успее ли специалистът да извади тима от кризата? Българският футболен съюз и Министерството на спорта с анализ за развитието на детско-юношеския футбол. Интервю с легендата в вдигането на тежести Златан Ванев. Григор Димитров ще играе в турнира на ATP в София през февруари 2017 година. С подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. Отборът на Дунав Русе се класира за четвъртфиналите на Купата на България по футбол след успех на септември София с 2-0. След като отбелязаха двете победения, футболистите на Веселин Великов предпочетаха да пестят сили за битката с шампиона на България Лудогорец Разград от шампионата на България по футбол. Столичният септември не можа да спре походът на Дунав към четвъртфиналите за Купата на България. Драконите поведоха с 2-0 след попадение на Танасов в 15-та минута и Шопов в 20-та и на практика решиха двубоя. Отборът на Николай Митов не можа да затрудни един от новаците в Първа професионална лига и напусна турнира. От друга страна, съставът на Дунав предпочете да пести сили за сблъсъка с най-добрия отбор в шампионата Лудогорец и доигра мача на по-бавни обороти. Следват мнения от двата щаба. От 8 положения трябва да вкараш. Чисти! Те аз си поне им гледам 3 мача подред на Дунав Русе, бех и на живо и гледам. Трите отбора, дето играх срещу тях, няма толкова положение, колко ние имахме днес срещу тях. Чисти. Какво давате тези пропуски през второто по време? Първото при 0-0, два пъти съм изшил вратар. Минам младост на опит. Но това е поздрави ги футболист, а какво да им кажа? Играме на най-толкова положения, играха. Съжаляваме, въпреки че ние амбиции за купата нямахме, но все пак е хубаво така да свериме часовника срещу отбора на Дунав, който до момента така се превръща в шлагер. Колкото и да съм примерно в момента за едната страна, според мен стояхме много повече по-добре на терена, с много повече положения създадени, с много по-чистите, които не успяхме да реализираме. Може би ни липсва така... Какво да кажа, класичка ни липсва в завършваща фаза, но като цяло мисля, че отбора се представи добре. Поздравявам момчетата, дадаха всичко от себе си, просто не успяхме да реализираме многобройните създадени положения. Дунав използваха своите положения и за сега побеждават. Отбори като Дунав, Локомотив, Горна Оряховица, Монтана не могат да играят своите домакински мачове на своите стадиони. Това е определено голям минус за публиката на тези отбори. Венцислав Стефанов преди няколко дни също каза, че късните часове на мачовете са проблем за български футбол. Може ли да има някаква промяна в Не, няма да има промяна. Просто, значи, за мен един клуб е, за да играе в А-група, трябва да има стадиони, всички условия да приемат така и зрители, да бъдат условията наистина на ниво професионален футбол. Така че това наше решение е продиктувано от това. Всички отбори, които са в първа лига, трябва да отговарят на някакви условия. Така че думите на господин Стефанов, това се знае от 2 години, че ще бъде това едно от условията да отборите, за да играят в първа професионална лига, да отговарят така стадионите им на някакви условия. При 2-0 първото време си мисля, че матчът е свършил, мисля, че сме решили нещата. Видяхте, септември изтърваха ДУСП, изтърваха още 2-3 положения и ще не стане много, много тежко, но това ще ни обеца на охото и повече отпускане не трябва да има. Защо се получи това отпускане? Българска работа. Така мисля, че като говорим 2-0, измисля, че е работа, но явно е така. Казах им на повремето, че 2-0 е най-коварен резултат и бях на път да му продължават. Мисля, че изиграхме едно страхотно първо по време и
доста намалихме оборотите през втората част и можеше ни накажат заради това. Най-важното, че спечелихме и продължаваме напред. Отборът на Черноморе Варна изненада неприятно Левски на собствения му стадион и го изхвърли от турнира за купата на България след победа с 3-2 в продължението. В редовното време двубоят приключи на равно 2-2. Треньорът на гостите Георги Иванов Гонзо бе аплодиран от феновете на сините, а след края на матча заяви, че някои бивши футболисти на Левски като Петър Курдов и Илиан Стоянов тровят атмосферата в клуба. Преди фиаското на Герена срещу Черноморе, на среща с медиите, спортният директор на Левски Станислав Ангелов заяви, че начело на отбора застава Елин Топозаков. Треньорската позиция в Левски ще бъде помощник треньор Елин Топозаков, помощник Асен Букарев. Просто за да е ясно на всички, че така ще продължиме до нова година със сигурност. Имат пълната наша подкрепа на абсолютно всички ръководители. И от тук натам ще се постараем най-безболезнено да излезнем от ситуацията, тъй като до сега се работеше нещо. Имаше визия, която беше под, според мен, дългосрочна. Не ми се иска да има сътресения вътре в футболната част на клуба. Не ми се иска да има драстични промени на този етап. Това е мнението на всички нас като управляващ орган в момента. Дебютът на заместилия Любко Петрович, бив защитник, се оказа, меко казано, неуспешен. Левски бе изхвърлен от купата на България след продължение от варненци, които демонстрираха тактическа дисциплина и резултат на контратака. Загубата на сините с 2-3 накара собственика на клуба Спас Русев да направи изявление от чужбина, като заяви, че задълженията на столичния клуб са 20 милиона лева. Бизнесменът сподели още, че пари в касата има до лятото. А след това някои вече твърдят, че Левски ще поеме по пътя на ЦСКА. Дали тези прогнози ще се сбъднат, ще видим. Сега ви предлагаме да чуете какво споделиха действащите лица след трилъра на стадион Георги Аспарухов. Стана мъжки двубой, имаше много футбол, имаше също и битка. Черноморе игра по начина, по който очаквахме. Аз мисля, че ние играхме, особено след началото на второто по време, така както трябва да играе Левски. Спуснахме доста положение, върнахме се в матча. Дори в рамките на 90 минути така мога да кажа, че тяхния вратар спаси доста положение или къде наша точност така. Не можахме да решим матча още в тези 90 минути. Поех известен риск. Играхме така, както виждам аз, така както губихме матча. Много офанзивни, много атакуващи играчи имаше на терена. Създавахме много положения. Поздравявам отбора на Черноморе. Те постигнаха своето, все пак вкараха 3 гола на Герена. Но определено съжалявам, ще се изваря поуките, кое ми хареса и кое не, но все пак Черноморе продължава напред. Ние отпадаме, което на Герена и така София е почти непростимо. Но продължаваме за първенството и да се готвим за следващия матч. Да се надяваме, че ще възстановим футболистите. Ще продължим победния ход. Този матч няма да ни се отрази така най-вече психически. Първо да кажа мерси за подкрепа от наши фанове. Били са извънредни. Мислим да за така подкрепа аз не съм виждал давно. По смисло не беше пун стадион, обаче давали са они 100% от себе на трибина, ми сме давали 100% от себе на терена. Такви матча и се случи. Нокаут систем, всяка грешка може да се скупо плаща. Честитам екипи Черноморе на победи. Мислим да след 2-2 сме могли да тотално променимо матч в наша корист, ако Божидар Краев е карал гол. Няма какво да кажем.
Жалост е големи за това, защото сме минавали тази матч отворен ти път до финала. В смисъл, много е къс път кроз купата да дойдеш до Европа. Най-зрелищният матч от началото на първенството. С обрати, едно по време за нас, второ за Левски. Много красив матч. Поздравявам нашия отбор за представянето. И мисля, че в 63-та минута така тая ситуация за гола на Левски дойде преломния момент, нали? И да се получи това зрелище, но техния гол мисля, че беше така голяма доза късмет. И оттам нататък матч тръгна по друг път. Изравниха пак след наша грешка, но после успяхме пак да поведеме в резултата и накрая да го запазиме. Но поздравление и за двата отбора, защото изнесоха наистина един страхотен матч. За мен е най-добрият от началото на сезона. Нищо, че е матч за купата, нали, първенство, всичките матчове до сега, този матч беше най-зрелищен. По принцип бяхме подготвени за продължение, евентуално за доспя, но много добре се случи положението, че се класирахме напред така. По-особен ли се превръща този матч за теб с двата гола отбелязани с стадион Георги Аспарухов? Не, по какъв начин. Който и да ги вкара, няма значение. Ние сме отбор. Отбора продължава. Черно море успя и представихте ли си в главите ви такъв сценарий преди началото на футбола? Благодаря. Ами да, ние днес дойдохме тук да играем футбол и да спечелим срещата. Мисля, че започнахме отново много агресивно. Вкарахме ранен гол, това също много ни помогна психически. И така мисля, че отново показахме, че може да играем добър футбол. Факт е, че не побеждаваме. Често, но радостното е, че сега се получи. Какво беше предимството на вашия тим в днешния матч? Преди матча като че ли нямахме никакво предимство. Спечелихме се така предимство с начина, по който взехме да играем, да задържим топката, да се опитаме да играем футбол. И така с бързи атаки да стигнем до положение. Така се получи в началото, вкарахме два гола. Второто по време малко се поизморихме, дръпнахме се и по-назад. Отбора на Левски естествено излезе и по-високо да би в нашата половина. И оттам беше малко по-трудно да задържим този ритъм, но радващо е, че издържахме всички 120 минути и се поздравихме с победата. Последните 5 мача от първенството на България по футбол Дунав Русе постигна 3 равенства и записа 2 загуби. В петък драконите приеха Лудогорец на собствения им стадион и съвсем нормално прогнозите бяха на страната на съперника им. Как се разви матча на Лудогорец Арена, ще разберете от следващият ни репортаж. Отборите на Дунав и Лудогорец предложиха истинско зрелище на зрителите, които наблюдаваха срещата им от 12-я кръг на шампионата. Публиката видя 8 гола, като шампионите се наложиха с 5 на 3. От тима на Георги Дерменджиев се отличи Кешеро, който реализира хетрик, а другите две попадения за разградския тим отбелязаха Вандерсон и Кафу. За драконите точни бяха Будинов, Шопов и Патев. Непрекъснатата гонитба в резултата държа в напрежение феновете на двата отбора, които не скриха задоволството си от продукцията, която им предложиха 22-мата на терена. Драконите отново демонстрираха класа, но все пак отстъпиха на най-квалитетния отбор в първенството ни. Коментар на Мичи ни вкараха много, много нелеп първи гол, вместо да поведем и да отбора на Лудогорец да тръпни по най-бърз начин да бърза да може да ни зрани. Отбелязаха ни първият попадение чрез наша елементарна грешка и се върнаха в матча. Някой ми беше казал, че ще вкарам и 3 гола тук и няма да вземем поне точка. Нямаше да му повярвам, но по някакъв път трябва да се учим от грешките, които допускаме и позже не ги повтаряме. Ние тук имахме доста положения, които ги пропуснахме и можеше да решим матча много по-рано, но аз никога не съм казал при едни пропуснати ситуации и да кажа, видите ли какво можеше да стане, как можеше да се получи. Значи гледаме реално и това е. Аз съм доволен, че толкова гола успехме да вкараме. Верно, не е добре, че получихме и 3 гола, но в крайна сметка това ще го анализираме. Според мен направихме добър матч. Нашият отбор игра добре. Да, допуснахме грешки, от които ни вкараха голове, но като цяло контролирахме матча, имахме още доста ситуации чисти. Но тук е момента и да поздравя отбора на Дунав. Лично на мен този отбор много ми харесва. Честно ви казвам, играем много приятен футбол, опитва се да се надиграва. Ние сме по-класни, от тях няма спор, но правим чест, че играят футбол и искат да играят. Вратарят на Дунав Русе, Мартин Луков, попадна в полезрението на скаутите на Левски. Сините желаят да привлекат таланта от следващия сезон, но не е ясно дали сегашния му клуб ще се съгласи да го трансферира. Ето какво сподели футболиста на Драконите за появилите се информации.
Марто, как ще коментираш вчерашния двубой с Лудогорец? Ами, първо искам да поздравя моите съотборници, защото всеки даде всичко от себе си в този двубой. Вкарахме 3 гола срещу шампиона, определено много класен отбор. И искам да поздравя всички за старанието, което вложихме. За жалост не успяхме да измъкнем дори точка. Ако някой ми беше казал, че ще вкараме 3 гола на този стадион, няма да си тръгнем поне с точка, със сигурност нямаше да повярвам. Но така стана, че просто класата си каза думата. В какво отборите отстъпват на шампиона от Разград? Ами, много са нещата. Наистина там организационно е... Просто е на друго ниво. Вътре на терена се усещаше бързината, с която работят футболистите с топката, начина на придвижване. Просто изключителна класа показват. През седмицата се появиха информации, че Левски имат интерес към теб. Изненадан ли си от този факт? Приятно съм изненадан. Лично до мен официална информация не е стигало. Това, което по медиите се пише, това знам и аз. Надявам се да има. Би ли приел да играеш за сините тогава? Разбира се. Твърдиш, че Дунав е трамплин за теб. Доволен ли си от изявите си до момента? Ами, ако изключиме вчерашния матч, като цяло съм доволен. Малко съм така самокритичен за себе си и най-малките грешки, като допускам в играта си, ми влияят. След това размишлявам дълго. Като цяло съм доволен, като изключим вчерашния матч. Има ли спад в играта ви в сравнение с началото на сезона? Не, според мен в играта няма. Има в резултатите. Не мисля, че играем по-слабо, отколкото в първите матчове. Просто не успяваме да отбележим гол и това ни пречи да печелим повече точки. Иначе до сега в мачовете си имаме своите положения, просто не мога да отбележим гол. Не мисля, че играем слабо, напротив. ЦСКА прие Локомотив Пловдив на стадион Българска армия без публика. Червените пуснаха молба до футболната ни централа да разреши на жени и деца да наблюдават двубоя. Преди сблъсъка с мърфовете, треньорът на ЦСКА Едуард Йорданеско заяви, че отбора му ще играе все по-добре и ще върне старата слава на клуба. Оправдаха ли се думите на наставника, ще разберете сега. Думите на наставника на ЦСКА не се оправдаха и червените записаха трета загуба в шампионата. Домакините бяха натиграни пред празните трибуни на стадион Българска армия от Локомотив Пловдив с 0-1. Голът за смъртвовете отбеляза Дани Кики в 10-та минута. Цели 80 минути футболистите на ЦСКА не успяха да преодолеят отбраната на пловдивчани. Така мечтата за шампионска титла от страна на червените се изпари. Под въпрос е и оставането на Едуард Йорданеско и много вероятно е той да стегне куфарите за Румъния. Недоволството срещу него расте и много трудно клубната управа ще го спаси от гнева на феновете. Имаха положение, но жалко, че трябва някой да реализира тези положения. Локомотив си игра спокойно, търси си точния резултат и равен, тях е успех. Просто не мога да повярвам, че второто по време такава игра и искаме да изравним и да победим. И трябва треньорите си помислят доста. Застрашен ли е според вас поста на треньора след такава игра? Мога да ви кажа. Не според вас, като специалист. Това ще го разбера, когато има решение от началството. Да. Посоката беше възходяща. До този момент изиграхме 5 мача, в които показахме добри резултати. Специално последните 2 мача, особено този с Левски, имахме наистина добри моменти. След това победихме Монтана, което е нормално. Дойдохме за този матч с нагласата да победим. Всички видяхте, че играхме офанзивно, но не липсваше само едно – да вкараме гол. Не бяхме фокусирани през първото полувреме и допуснахме 1-2 грешки, заради които ни вкараха гол. След това обаче ние изцяло контролирахме мача. В атакуващ план направихме доста добри пасове и пресирахме дълбоко в тяхната половина. Първото полувреме е едно великолепно полувреме, което ЦСКА изпусна 5 гола и второто полувреме просто едни само центрирания. Не знам, не мога да си го обясня. Първото игра много силно ЦСКА. Застрашен ли е поста на треньора след такива изяви или сега точно преди Разград мача не е толкова? Разград не е толкова важен мача, но компромиси няма да продължат дълго с треньорския пост. Просто това, този вод на доверие има време, има и определени граници. Ако е българин треньор, не знаете как, какво ще да бъде сега състоянието. Запуснахме една детинска грешка, влезнахме в мача малко така за спалото.
поне всички някои момчета и така лесно ни вкараха гол от някаква ситуация. Там не видях даже какво стана, от тъщи, от какво стана. Пълна наша глупост и след това матча става много труден. Но пак виждате, играхме много добре, пуснахме си положенията и ние сме си виновни за това. Но мисля, че някои момчета трябва да се вземат в ръце и да стъпат здраво на краката и да осъзнаят за кой тим играят. Не може, примерно идват лого по-вифтене, сега не искам да ги обиждам или нещо от сорта, обаче те един удар във вратата имат и ни побеждават. Това не е, за мен не е логично това. Момчета са много щастливи, положиха доста труд, за да успеем да постигнем тази победа. Как Локомотив Пловдив се вдигна след всички катаклизми, които се случиха в клуба в последно време? Кой знае какви катаклизми, аз не мисля, че вътре е имало. Наистина, може би по медиите малко повече така се случиха нещата. Ами до голяма степен това вдигане все пак има и новия човек силен в отбора, който така по някакъв начин успя да върне самочувствие на момчета и да повярват, че могат да играят. Това е първа победа в историята за Локомотив на ЦСКА за първенство на Българска армия. Ти си автор на гола победи. Еми няма значение, че съм автор, нали, целият отбор така се раздавахме, всеки игра мъжки, показахме един колектив и мисля, че заслужено така победихме. ЦСКА имаха доста положения, но с една колективна отбра така се умяхме да запазим резултата и победихме. При бурните времена в Локомотив очаквахте ли, че тук може да стигнете до трите точки? Еми, це до някакъв матч трябва да се стигне, с който да се вдигнем и да излезем от тази ситуация с тия две неприятни загуби, които направихме. Но пак казвам, Локомотив такъв отбор, че може да победи най-силния, може да падне от най-слабия. Българският футболен съюз и Министерството на младежта и спорта представиха анализ за програмата за развитие на детско-юношеския футбол. Държавата отдели 1 милион лева за финансирането им. Какво ще трябва да се направи, за да не сме на опашката на най-популярния спорт? Отговорът дадоха от двете ведомства пред медиите. Този анализ, който и тези подготовки, тези лагери, които се направиха, показаха това, което ние, аз лично го знаех, че нашите млади футболисти не са на добро ниво. С нашата комисия преди това говорихме и обсъждахме доста неща. Те също са наясно с това, че в клубовете не се работи така, както трябва. Има причини за това. Но се надявам чрез тази програма да помогнем на клубовете да почнат да развиват младите таланти, защото без тях футбол е за никъде. Друго, каквото искам да кажа е, че трябва всички клубове и ние като футболен съюз да се обединиме в това, че трябва да дадем шанс на младите да работят при добри условия и да работят много, защото с така, особено при най-малките между 10 и 14 години, с 3 пъти в седмицата по 1 час тренировки, до никъде няма да стигнат. Така че има идеи, които мисля, че министър Кралев ще каже след малко. Дано да се обединим всички ние, защото без обединение нищо не може да направим. Мога да ви кажа, че групата, която трябва да се подготвя, даден отбор от 28 души, беше отбелязано, че там трябваше да бъдат 22 футболисти и целият наличен, както се казва, нужен и необходим за подготовката спортно-технически щаб и медицински щаб. Оказва се, че някои отбори присъстваха на този подготвителен лагер с двама треньори и 26 души футболисти. Липсваха медицински лица, липсваха треньори. Така че за бъдеще това ще бъде коригирано. Ще вземе и то стриктни мерки. Футболните клубове да си бъдат с пълни екип, с който да водят нужната подготовка. Тези треньори, които имат ежедневен контакт с тези момчета, трябва и те да получат някакъв тласък и вече напълно естествено тук подчертаваме, че това са клубни правила, клубни интереси, но за радост или за съжаление футболисти се формират в клубовете. Затова
Свърши се немалко работа в тази насока. Напълно естествено, това всичко зависи от финанси. Аз всъщност се надявам следващата година пак, както каза и Павката Панов, да се увеличи групата. Тук също се отбелязва, че наистина, вижте за какво говорим, нямат масажисти, нямат лекари, отборите, което за мен е немислимо в 21 век. Ходим по мачове, Франция, Швеция, последно бяхме, можем винаги да се сравняваме. Къде сме поне, виждаме, че не сме на добро ниво. Идеята ни е да направим селекцията да бъде за деца, които да се учат в спортните училища, да бъде извършвана от Футболния съюз, а треньорите, които работят в училищата и съответно и в клубовете, да бъдат сертифицирани, да минат, да бъдат одобрени от Футболния съюз и да работят по методика, която е спусната от ръководителите на детско-юношеския футбол. За да сме сигурни, поне там, където може да контролираме, чрез спортното училище, може да се упражнява някакъв контрол върху начина на подготовка и обучение на тези деца, да сме сигурни, че има резултат. Да, ще мине по-нататък, но това ще го съобщиме, когато имаме финализиран вариант, но мисляме дори и създаването на футболна академия на Българския футболен съюз за деца, която да бъде в локализирана на територията на едно от спортните училища. Най-успешният български борец Валентин Йорданов откри реконструираната и модернизирана зала по борба в родното село Сандрово. Именно в тази зала настоящият президент на Федерацията по борба прави първите си стъпки в този спорт. Прерязването на лентичката съвпадна и с празника на селото. Валентин Йорданов обяви и нещо любопитно, че през април най-големият международен турнир по свободна и класическа борба за мъже и жени Дан Колов Никола Петров ще се проведе в Русе. Повече може да разберете от следващото видео. Честито за новата зала. Вие тук ли направихте вашите първи стъпки? Точно така. Първите мои стъпки от тук и тръгна моя спортен път в тая зала. Постарали сме се да я запазим в същия вид. Така сме използвали част от историята на сандурската борба да покажем. И съм много горд, че успяхме да се връщаме нашите спомени от време назад. На колко години бяхте, когато за първи път влязох? 9-10 годишен съм бил, когато съм влязал в тая зала. Непосредствено до залата има футболен стадион. Как избрахте точно да влезете в залата по борба, а не да отидете на стадиона и да тренирате футбол? Моя брат първи ме доведе в тая зала. Тогава имаше традиции сандурската борба, имаха традиции в спечелиха много медали, позиции в България на времето. Минали са 90% от момчетата по няколко поколения през тази зала, така че и аз съм един от тях. В рамките на една седмица откривате втора зала по борба в България. Това ли е начинът да се привлекат децата да тренират, като се създават по-добри условия? В Шивачево открихме една точно такава зала. Аз не за първи път ще кажа, че от селата и от малките населени места са излезли най-силните мъже на България. Значи спорта, българския спорт, най-великите състезатели са излезли от малките населени места и села и са гордея. И от тук е пътя, наистина от селата, от малките населени места. Трябва да се направи така, че да започнат да се занимават децата със спорт, да влезат в залите, на стадионите. Това смятам, че спорта
възпитава спорта, дисциплинира. Смятам, че спорта е много важен за израстването на децата. Вие замислили ли сте се какъв щяхте да станете, ако не беше борбата? Минавало ми много пътя през ума какво щеше да съм. Най-вероятно щях да съм един от нашите селени тук. Но ако имам възможност пак да се върна, ще тръгна пак с този спорт. Колко деца тренират тук? Надявам се да се увеличават. 10 деца смятам да съберем и да започнат. Така че ще имаме готовност с клуб, който ще вземат тия деца участие в следващата година в някои първенства в тяхната възраст, защото няма много първенства за тяхните възрасти, но смятам, че ще има участници от Сандро. Освен традиционните сандровски борби, обмислете ли някакви други турнири да организират? Ще има. Сандро е със слави с организация за спортни мероприятия. Ще имаме. Наистина надяваме тук стадиона да почнат да играят деца. Април месец Русе ще е домакин на най-големия международен турнир по борба, свободна и класическа, Данков, Никола Петров. Ще дойдат много нации, различни национални гарнитури на света. Вече има заявка на Япония да пристигне. Така че ще се надявам не само Сандо, Русе да се наслаждават на добри схватки, добър турнир. За първи път ли Данков, Никола Петров ще се проведе в Русе? Точно така. Данков, Никола Петров не се е провеждал в град Русе. Надявам се с тия условия, които показаха миналата година и се надявам, че ще стане хубав турнир и ще запалим още повече фенове, приятели на този спорт. Русе е известен като град на първите неща. И тъй като от тук са излезли много борци, прославили България по целия свят, дали не може тук да е първият в България музей на борбата? Та идеята беше такава, да се запази всичко и да се възстанови по този начин и да стане музей на сандровската борба. Както поглеждате, сме успели част от тази история да запазим. Имаме снимков материал от 1956 година, имаме пораден период, купи имаме на сандровската борба, в които сме успели да ги издирим, знаете, в тия времена трудно можеш да намериш. Се надявам, ще имаме последователи, които ще дойдат, ще донесат нещо свързано с борбата и ще намерим място да го поставим. И наистина, нека децата като влезат да видят какво е било и да не си забравят корените. Тук сме успели да запазим тия хватки на времето, така бяха нагласени спортните зали. Това е снимков материал на Сандрово. Имаме тук, аз не ги помня вече, като са събурени, но Йордан Стефанов е един от най- високо поставените борци на това време на Сандрово. Също дядо Владо го помним тук, както беше в тая зала, беше първият треньор на Сандрово. Това са част от борбите на Сандрово. Станчев, който беше награден, също се занимаваше много с организационна работа за Сандро, за спорта. Тук са част от трофеите на сандровската борба. Тук сме с един мой велик приятел Христо Стоичков, макар че не е борец, но и има място за него. Тук също част от снимков материал от сандровските борци. А това е как беше преди месец, може би, не знам, няма 2 месеца. Това е как беше сградата при това. В момента долу горе как изглежда. Тоест, можем да кажем, че сте поставили първите начинки на първия музей на борбата в България. Точно, точно. Благодаря ви. Успех, пожалуйста. И на вас също. Бившият треньор на националния отбор по вдигане на тежести на Азербайджан Златан Ванев се завърна в България
и от няколко месеца работи с подрастващите в град Русе. Роденият в Шумен бивш състезател, който е първият световен шампион в три различни категории, за втори път приема предизвикателството да тренира състезатели в край Дунавския град. Ина Виденова с подробностите. Господин Ванев, защо сте в Русе? Град Русе предлага много по-добри условия от града, където идвам. Не искам да обиждам никой, но град Русе има спортно училище. Предоставя добри условия за развитие на спорт. И мисля, че заради това съм тук. Покана съм и на клуба по вдигане тежести, който е в града. И аз също, което страшно много, то ми е заложено от мене, така си мисля, че искам страшно много да занимавам спорта в вдигане тежести. От доста години го правя и продължавам. И мисля за напред доста години още да продължа. В ТСК Русе работят доста добре треньорите Кристина и Радослав Атанасови и техните състезатели се представят напоследък много добре. Вие като специалист какъв потенциал виждате в тези деца? Много голям потенциал. Това са хубави деца. Добре работят специалисти, то се показва, има си резултати. Нашия спорт е измерим спорт. Всичко се вижда на подиума. Тая година имат много големи успехи, което е страхотно, много хубаво. България в момента се нуждае от такива успехи, защото знаете много добре. Видяхте и на Олимпийските игри какво се получи. До последно чакаме така желаните медали, които трудно идваха при нас. И мисля, че много добре се справят, много добре се върви всичко. Аз мисля, че нямам право да ги оценявам. Те са си работили хората. Те най-добре се знаят. Смятате ли, че това е новото поколение, което ще изчисти името на България от допинг скандалите и ще върне славата на българските щанги? Защо не? Дай Боже, наистина да е така. И аз се радвам страшно много, защото наистина напоследък нашия спорт беше оклепан доста и мисля, че е време наистина да започнем да се изчистим спорта, да го направим хубав спорт, който едно време, както всички гледаха спорта в дигане тести, беше станало така, както футбола. Когато имаше състезания по вдигане тежести, всички се нареждаха пред телевизорите да нагледат. Дано това нещо наистина да се случи отново. Лесно ли се работи с подрастващи? Изобщо не е лесно. Подрастващи са деца, които първо... Аз много пъти съм го казвал това нещо. За да бъдеш треньор, първата черта, която трябва да имаш, това трябва да си... Трябва да си педагог, човек, за да работи с подрастващи. Не си ли педагог, не може. Дори да имаш най-добрите качества като треньор, не става. А след това вече идват качествата ти, треньорските. Каква е разликата между България и Азербайджан? Вие сте били треньори в двете държави. Разликата между България и Азербайджан е това, че Азербайджан има доста средства, с които разполага за развитие на спорт. В България всичко това е ограничено. В Азербайджан се изграждат страшно много бази. Състезателите тренират на съвсем нови условия, които им се предоставят, с съвсем нови уреди, штанги, зали. Хотели се правят специално за спорта в дигане тести. Аз бях там в хотел, направен лично от президента на Федерацията по вдигане тести. Хотел специално направен за штангисти, чисто нова зала, чисто нови уреди. А в България все още продължаваме, което е много болно. Може би едно над 60%, 70% в България клубовете тренираме все още с стари лостови, стари дискови. Залите са в окаяно състояние. Имахме голяма школа,
не можахме да я задържим така, каквато беше. Дано да се постараем от тук нататък да се възобновим, когато си беше нашата школа. Цял свят в момента тренира, почти цял свят тренират по нашата изградена система, която имахме едно време за спорт, а ние се отхвърлихме. Дано сега пак да се върне, и аз смятам, че ако всичко това нещо стане, България ще има пак добри спортисти, медалисти на Олимпиада, което е най-важно. Спортиста, всяка държава си има лице. Лицето на една държава, мисля, че е спорта, културата, образованието, здравеопазването. Без това държавата няма лице. По-добрите условия ли, които предлагат навън, са причина повечето български състезатели да предпочитат друга държава? И какво трябва да се направи от наша страна, за да задържим талантливите си спортисти? Да, прави сте, но мисля, че България също отделя немалко средства за спорт. Най-важното, което е тия пари наистина де-факто да си отидат по предназначение за залите, за състезателите, за подготовката на тези състезатели, и мисля, че всичко ще е наред. България се е доказала с времето, че има добри деца, които стават добри спортисти, и тия спортисти представят нашата държава в света. Вие като състезател имате доста славна кариера. Какво бихте искали да предадете на децата като треньор? Всичко това, което аз го знам, аз искам да им го предам на тях. Имам славна кариера, да, не мога да отрека, но имах една мечта като спортист, която всеки спортист си има тая мечта. Това е златен олимпийски медал. Единственият, който ми липсва в моята витрина, и аз съм казал, че ще направя всичко възможно един ден един мой състезател да вземе този медал, който аз ще трябва да го получа на време. И ще се постарая доста добре, за да го направя. Трябва да имам един олимпийски шампион. За това ли съжалявате най-много? Да, съжалявам най-много, защото бях един от най-силните штангисти в моите категории, дето участвах. На световно европейско винаги се класирах. Когато дойдаха олимпиади, все нещо се объркваше. Причини много. Сега, ако върна лента назад, причини много, но няма смисъл да се връщаме. Знаете много добре, ще трябва да гледаме само напред. И се надявам един ден наистина да направя това, което мечтая най-много. Мой спортист да вземе златен медал на Олимпиада. Старах се страшно много. Ви знаете, с един спортист бях подготвил в България. Валентин Христов, който също отиде в Азербайджан. Всичко, но успяхме до трето място да стигнем на Олимпийските игри. Надявам се наистина тая моя мечта да се реализира и да имам златен медалист на Олимпийски игри. Какво е чувството да сте единствен щангист в света, световен шампион за мъже в три различни категории? Как да ви кажа, съвсем нормално. Приемам, да, в три различни категории станах световен шампион. Хубаво нещо е. Аз всяка титла се уважавам доста. Всяка титла ми е ценна. Това, че съм единствения, аз съм казал много пъти, световен шампион съм, сега в момента съм си нормален човек и трябва да се останеш. Един спортист, първото му качество, което трябва да си му остане в него, това е човешкото. И затова аз мисля, че трети титли са ми просто от труда, който съм вложил, от волята, спортния хъс, всичко. Аз съм си нормален човек и си остана така. Три световни титли, единствения. В момента съм си нормален български гражданин, който желая да си подготвя състезателите
да стигнат моите върхове след време, дори да ме надминат. Как се постигат толкова много успехи в такъв тежък спорт? С много труд, с много воля, с много хъс. Говоря се за спортна воля. Знаете много добре, аз тогава имах и проблеми с ръката. Три пъти имах инциденти с моята ръка. Но пак с моя хъс, с моята воля, аз пак се връщах на подиума и успявах. Доста трудно ми е било, но едно време нашата система за спорт беше доста добре изградена, доста добре направена. Съвсем честно ви казвам, аз когато тренирах, за всяко състезание, когато съм тръгвал, аз знаех, че 100% отивам за първо място. Така бях подготвен от моите треньори. Когато тръгвах за столно европейско първенство, аз се знаех, че отивам за първо място. И сега в момента, като човек, като треньор, като съм максималист човек, винаги искам максимума, то си идва, което трябва. Кой треньор е оказал най-голямо влияние във вашата кариера? Мисля, че на това отговор някак да не отговоря. Това е господин Иван Абаджиев. Човека, който с него тръгна с големите успехи. Той беше човека, който когато ме подготви с него, аз точно това наблегнах. Че винаги преди знаех, че отивам за първо място, бях доста добре подготвен на всяко състезание. Той човек ме е учил и като да бъде и като треньор. Също така господин Иван Лечев, моя треньор, който ми даде детската нагласа за спорта, вдигане на тежести, техниката ме научил. Но най-големите успехи съм получил с господин Иван Абаджиев, който страшно много му благодаря за всичко, за което е направил за мен. Аз съм един негов продукт, един негов ученик, който в момента предавам знанията си неговите на моите деца. Едно време, когато аз спортувах при него, когато той ме готвеше в национална отбор, след тренировките винаги ме учил и за как да бъда негов наследник, негов да стана тренер като него. И за сега се справям добре. Още един път страшно благодаря на господин Иван Абаджиев за това, което ме е научил до ден днешен. Аз всичко това нещо, което съм научил, в момента го предавам на моите състезатели. Вашият син Симеон също е тръгнал по вашите стъпки и на последния държавен шампионат е шампион. Какви са вашите амбиции за него? Опитвате ли се да предадете или да постигнете това, което не сте постигнали вие като състезател? Съвсем нормално е. Никога не съм го карал сина ми да става щангист. Сам изяви желание. И то много голямо желание. Има голям хъс, наистина голяма воля за да спортува. Винаги ще искам от него максимума, винаги ще искам това, което аз не съм го спечелил, той да го спечели. Говорим за олимпийската титла, но живот и здраве, времето ще се покаже, за сега върви доста добре, но е все още млад, малък, трябва време за това нещо. Знаете много добре, че един щангист, един спортист, за да отиде на олимпийски игри, му трябва минимум 5, 7, 10 години тренировки. Труд, за да може да отиде да покаже на кой е способен. Не може да отидеш на олимпийски игри за една година и да станеш олимпийски шампион. Труди се, работи много, за което може би това са и резултатите в момента показват, че доста добре се справя. Желая му успех. Желая му успех. С каквото мога, ще му помогна. Даже и с това, което не мога, ще се постарая да мога да го направя, за да му помогна. И за финал, оптимист ли сте за българските щанги? Оптимист съм за целия спорт на България.
Оптимист съм за това, защото знам, че в България ние имаме страшен дух, страшна воля самите спортисти. Мисля, че скоро време ще трябва нещата да се оправят. Всички тези средства за спорт, които се отделят от държавата, да се отидат точно по предназначението. Вече виждам, зали се правят големи, представителни, но не трябва да забравим и другото, че за да заведем тези деца до представителните зали, ние ги тренираме в други зали. Трябва да се обърнем внимание на тренировъчните зали, за да може да произведем този продукт, за да излезем да го покажем. И мисля, че вървим в правилна посока, но за съжаление направихме така, че се разрушихме малко системата за спорт, която имахме. Се надявам, че се възродим и всичко ще бъде наред. Аз ви пожелавам успех. Благодаря ви. Аз също си пожелавам успех за това начало, което почвам отново. Много ще ми е трудно, но мисля, че се справя. В момента се занимавам с 15 деца в спортното училище, на които лично аз им помагам страшно много, с мои приятели. Знаете много добре, че в България децата са в трудно положение, социално слабички. В момента дори съм предприел и такива мерки, за да им плащам градския транспорт, картите в пансиона. Пансиона им плащам, храната им плащам. Мои приятели им помагат, обличаме си ги дечицата. Грижим се за тях както трябва и се надявам, че наистина ще ми е страшно трудно, но мисля, че аз винаги съм успял и ще успея и сега. Това е похвално, защото днешната демографска криза е много трудно да се привлекат деца. Много сте прави, но знаете, че аз съм бил напориш човек и направих всичко възможно за 2 месеца да си намеря дечица. И в момента даже вървят много добре, което се радвам и ще им помагам винаги. Казвам ви, с каквото мога, за тези деца ще им помогна. Социално са слаби, но аз ще ги направя всичко възможно, ще дам от себе си, те да станат социално силни, силни спортисти и силни хора. Най-вече един спортист, когато стане голям спортист, трябва да не забравя, че е човек. И ще се постарая това нещо да го направя. Григор Димитров ще играе на тенис турнир от веригата ATP в София Гаранти Коза Open през февруари 2017 година. Най-добрият състезател е подписал договор и заедно с Доминик Тим и Виктор Троицки ще бъде сред фаворитите за спечелването на титлата в зала Армеец. За мен е изключително удоволствие за втора поредна година да се срещнем с вас, да обявим и програмата ни за втория турнир Гаранти Коза София Open. През октомври 2015 година Българската федерация по тенис и България получиха домакинството на най-значимото тенис събитие, организирано и провеждано от нас в сферата на тениса, което е част от календара на Световната мъжка тенис асоциация Гаранти Коза София Open с ранкинг 250. Изключително сме доволни от това как протече организацията и самия турнир. Успяхме да привлечеме 4 участници от топ 30 към този момент. Батиста Агут, Испания, който беше 21-ви към момента на провеждането на турнира. Виктор Троицки с към този момент 26-27
Гиермо Гарсия Лопес от Испания и 29-ти Андрея Сепи от Италия. Изключително сме доволни от начина, по който беше проведен турнира. Присъстваха над 30 000 зрители, на финала 8500 души. Разбира се, това беше отчетено от менеджерите на ATP турнирите. Много малко турнира в света се провеждат в такава зала с капацитет от 15 000 души. Обикновено залите са около 5-6 000 души, така че това направи впечатление посещаемостта на последния матч. И изпълнителният вице-президент на ATP Европа Дейвид Мейси даде изключително висока оценка за начина, по който премина турнира. За сега договора ни е за 3 години за провеждането на този турнир. С оглед на това как се развиват нещата, мисля, че съвсем скоро ще обявим продължаването на този срок. Искам изключително много да благодаря на организаторите и на големите спонсори на турнира Гаранти Коза, без чиято лобиска, не само финансова помощ, но и лобиска, нямаше как да спечелим домакинството на тези турнири. Аз се надявам нашето сътрудничество да бъде разширено в следващите години и в областта на женските турнири, не само с удължаване на срока на този договор. Новото за тази година е, че имаме нов турнирен директор, Пол Макнами, който е един от най-уважаваните специалисти в сферата на тениса. Повече от 12 години е бил директор на Австралия Опън. Сега стигнахме до момента, в който ще обявим основните играчи в турнира през 2017 година. Това е неговото второ издание. Това е турнир с ранг 250 в ATP World Tour и ще се проведе от 5 до 12 февруари 2017 година. Първият човек, който искам да обявя, е Доминик Тийм. Той към момента, според днешната ранг листа на ATP, е на номер 9, 23 годишен австриец, който има страхотен бекхенд с една ръка. Нещо, което се случва много рядко в модерния тенис. Той е сред топ 10, сред най-големите играчи в света и, което е най-важното, е един от представителите на новото поколение. Новата вълна, която влиза в мъжкия тенис. Следващият, който искам да обявя и най-важен, това е българинът Григор Димитров, който ще играе Гранти Кора София Опен. Много съм развълнуван от това. Григор отново се завръща сред най-добрите. Той отново е в топ 20 на света. В момента е номер 18. Тези дни достигна до полуфинал в Стокхолм, а преди това игра финал в Пекин. Той победи трима играчи от висок ранг. Рафаел Надал, Милош Ронинг и Лукас Пуи от Франция. Единствено загуби от Анди Мъри на финал. Така че Григор Димитров има фантастично завръщане тази година. Не съм имал и съмнение, че ще се завърна отново в елита на мъжкия тенис. Това е чудесна новина, че той ще участва в турнира. Имаме уверението на Григор и той наистина очаква турнира с нетърпение. Обеща да даде всичко от себе си. Много е близо до турнирна победа и кой знае, може би ще я постигне тук в София. Уважаеми зрители, предаването ни завърши. Благодарим ви, че бяхме заедно. Ще се видим следващата неделя. Довиждане!